Най-добрият начин да отмъстите на онзи, който ви е предал и изоставил, не се състои в това да си намерите нов партньор или навсякъде да говорите лошо за него. Вместо това съсредоточете вниманието си върху изпълнението на две основни неща. Изпълните ли ги, вие ще бъдете истински победител. Първо, престанете да им обръщате внимание. Това какво правят, дали са намерили нова любов, дали живеят по-добре, няма абсолютно никакво значение за вас. Вашата основна задача е да контролирате своя вътрешен аз. Не си губете ценното време с неправилния човек. Помнете, мълчанието е висша форма на наказание, а най-блестящото отмъщение – това е пълното игнориране. Второ, сключете мир със себе си. Напомнете си, че вие сте забележителен и неспособността им да ви оценят е единствено тяхна загуба. Ако все пак ви стане мъчно за тях, задайте си следния въпрос. Добре ли се отнасяха с вас? И ако отговорът е не, нямате причина да се измъчвате. Продължете живота си с гордо вдигната глава и най-важното, пазете сърцето си.